Препълнени или подути гърди. Детето има затруднение да засучи препълнена гърда, тъй като ареалата е много напрегната и твърда и трудно се моделира от малката му устичка. При това много често се стига до разранявания, защото в желанието си да получи порция мляко, то виси на зърното, без да може да засучи добре ареалата. Детето не може да се нахрани. За да му помогнете, можете да омекотите ареалата, като прилагате обратен натиск. Поставете пръстите в близост до основата на зърното и притиснете за половин до една минута по посока на гръдния кош. Притискането може да бъде с една ръка с раздалечени пръсти, а може да бъде и с две ръце, от двете страни на зърното. При това пръстите са леко свити. Те могат да бъдат и изпънати, като се притиска от двете страни на зърното отначало, а след това отгоре и отдолу. След няколко повторения кърмата може спонтанно да започне да изтича. Ареалата ви ще стане мека, като висулката на ухото ви или устните ви. Едва след това може да се наложи да сложите детето на гърда. При това очаквате, че то ще засуче доволно. Ако то е отделено от вас, можете да продължите с изцеждане на гърдата, на ръка. Тъй като гърдата се пълни много бързо, може да се наложи и да повторите цялата техника няколко пъти по време на едно изцеждане.